Здравейте, скъпи приятели! Предаването, което гледате в момента, е Фолклорна трапеза, а аз Каролина Дичева. Днес във фокуса на нашето внимание ще бъдат празниците Лазаров ден и Цветница. Това са едни от най-тъчните и обичани от нас българите пролетни празници. И както вероятно всички знаете, всяка година се празнуват на различни дати. Свети Лазар, Лазаров ден е винаги в събота, 8 дни преди Възкресение Христово. Тази година честваме празника на 16 април. Вход Господен в Йерусалим Цветница или още Връбница през 22-а година празнуваме на 17 април неделя. И така, знаете вече каква е темата на днешния епизод на Фолклорна трапеза. Сега е време да стартираме с хубав български народен танц Средногорки. Хореография доцент Георги Хинов, музика Кирил Стефанов, изпълнението е на танцов състав Луди Млади към Средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Mami, mami, mami.
Уважаеми телевизионни приятели, следва да преминем към темата на фолклора и кулинарните традиции на Лазаров ден. С Лазаров ден започва подготовката за Великата седмица и Христовото възкресение. Най-характерният обичай за празника е лазаруването. На Лазаров ден пеят и играят лазарки. Тяхната мисия е да благославят стопаните. Вярва се, че те могат да осигурят здраве и благополучие за семейството. Някога всяко момиче задължително е лазарувало, защото според поверието само така няма да го открадне змей или друго митично създание. И още, според народните традиции, девойка, която е била лазарка, вече може да се момее, да оглежда за жених и да се задуми. Лазарките са и весталките на пролетта, на благата вест, че природата се пробужда за нов живот. Традиционно на трапезата на Лазаров ден се слага баница с свежа пролетна зеления, джурка на коприва, разядки с киселец, симитчета, празничен хляб, замесен с квас и жито. Тук е моментът и за нашето кулинарно предложение за празничната трапеза. Ето една рецепта на лопушник от старата българска кухня. Баницата е едно от традиционните ястия в цяла България, но тук в село Сушица ще видите как я приготвят със сирене и лопуш, кисело мляко, лук, яйца. Традиционна ли е за вашия край тази баница? Да, традиционна и ние дори казваме лопуша. Така я наричате лопуша? Лопуша, да. Интересно. Време си берем, консервираме си, зимно време също можем да си направим с вече съхранените. Така че може целогодишно да си я правим тази баница. Така, с какво започва приготвянето ѝ? Приготвянето ѝ ще започне с нарязването на малко лук, запържването му. Ще добавим и лопушата и тогава вече ще сглобяваме заливката. Добре. Баницата към корите. Така, имаме лук тук. Да. Този вече не е от дребния. По-лесно. Ето, че има и едър лук в Сушица. Лук, да. Може и по-едър да го нарежем. Капризна култура ли е лука? Ами, в последно време май стана капризна, защото трябва да се пръска, за да се предпази от болести, от мана. Трябва редовно да се полива. Но всичко се иска тънкости. Предават ли се знанията и в тази област, в зеленчукопроизводството, градинарството? Нашите прадеди, родители са били наистина грамотни градинари, ходили са дори по чужбина, по Чехия, Унгария, Румъния, в Русия са ходили на градина. Така че наистина градинарството е типично занимание за сушичани, особено за мъжете. Има ли във вашия род човек или хора, които са пътували по света, градинари? Баща ми, той е бил на 14 годишна възраст, когато е заминал в Унгария. После се връща за войнишка служба. И така. Свекър ми също е ходил на градина. Изобщо градинарството, отглеждането на зеленчуци е характерно. Сега вероятно трябва да запалим. Сложим, да, ще запалим котлона, ще сложим малко олио. Ще помагам отново. До пълна готовност ли ще се готви? Да умекне лука, да добие този стъклен цвят. Докато го чакаме да се приготви, можем в тази дълбока купа да разбием яйцата, сиренето и млякото. Да. Тъй, започваме с яйцата. Това количество е за един пакет гори. Да. А как консервирате лопуша? Лопушата се
почиства от дългите дръжки, грубите части на листата. Нарязва се на по-ситно и се попарва. Отцежа се, защото тя количеството намалява. Да. От много листа всъщност става мъничко. Слагаме бурканчета, запечатваме за няколко минути и готово. Сега да сложим малко сирене. Даже това може да е много. Мога да отрежа така на парче. Виждам, тук има... Труша с лъжичка, с виличката. Има и мляко на масата, има и сирене. Да. Пазите ли още традициите за приготвяне на кисело мляко и сирене в домашни условия? Питахте за животни, дали все още се отглеждат. Да, отглеждат се все още в някои къщи. Крави, някои гледат и овце. И прясното мляко можем да го направим на... И си го правим, не само може, но си го правим и на кисело мляко, и на сирене, и на кашкавал. Пазим традициите. Жените все още имат тези умения. Имат и предпочитат чистата домашно приготвена храна. Ана, така е. Пък и квасенето на мляко не е толкова трудна задача. Трябва само да се спазят температурата на подквасване и да се изчака. Така, към тази заливка ще сложим малко сода за хляб и малко лимонена киселина, което всъщност прави един бак пулвер, за да бухне баницата. Тази баница изглежда така, че се струва, че може да мине и за основно ястие даже. И за основно, и за предястие става. Вкусно е. Със сигурност. Лука започна да кристализира. Да става прозрачен. Даже можем и да го махаме вече. Достатъчно. Добре, вие решавате. Да го изключите? Може. Може. Тук. Така, ще сложим лапушата. Ще разбъркаме и нея в горещия лук. С лапушка какво друго готвите? Чувала съм, че някъде използват листата дори за сърми. Да? Не. Нямате при тази нас, традиция? Не. При нас сърмите с лозов лист даже не се толкова практикува, колкото са зелеви листа. Тъй, слагаме обаче малко джоджан или при нас юзъм казано. Няколко листа за аромат. Ще предаде още по-свеж вкус. Ще предаде. Това ли са най-често използваните подправки в сушица? Чубрица, юзъм, магданокс. Да, копър използваме, но за други ястия. Целина, девесил използваме. Предполагам, че всички тези подправки, които изброихте, ги сушите за зимата. Сушим или замразяваме. В днешно време, като че ли повече замразяваме. По-бързо става, по-свежи стоят и не си губят аромата. Слагаме и джоджана. Това количество е достатъчно за тази смес. Е, да не прекаляваме. Така ще посипя към вече приготвената заливка. До тук никъде не добавихте сол, вероятно защото имаме сирене. Сиренето. Да, сиренето има достатъчно сол. Не бива да е прекалено солено. Тази ще махна. Вече започна да шупва от содата и лимонената киселина. Това беше очакване ефект.
Това е очаквания ефект, като влезе във фурната, ще стане още по-добро. И ще можем да видим една хубава баница, която ще изглежда пръхкава, вероятно. Ще стане апетитно. Така, започваме да редим и пак мъничко олио ще сложа на талата, само отдолу, иначе в лънката вече има. Така, може даже и с ръка. Може, разбира се. В кухнята е позволено и дори е по-вкусно, когато ръка е пипнала. Какви са другите характерни зимни ястия за село Сушица? Какво още готвите? Зимни? Да, зимни. Ами то зимата е хубаво да има мръвка. Да има свинско тогава. Но... Особено след Коледа. Особено след... по Коледа и след Коледа. Искам половинката само. Отдолу по-дебел пласт. Отдолу малко по-дебело, да. Да не се... Да не е съвсем гол долния край. Така. И през няколко пласта, през две кори обикновено, по две ги слагам, слагаме от плънката. Трябва така да слагаме, че да може да стигне и да ни остане малко за отгоре. Като се запече, става по-цветно. А и да ни изсъхва горната кора. Не бива да се прекалява и с количеството плънка, предполагам. Не, не бива да се прекалява. Така, още малко ще сложа. Това ли е любимата баница във вашето семейство? Не само. И традиционната само с сирени яйца. Кисело мляко пак слагам. Тиквеник правим. Изобщо всичко, което сме произвели, трябва да влезе в употреба. На всичко да се радваме. Местната кухня е свързана с това, да, което ражда земята. Уху, така е. И използваме. И все още е така. Все още е така. Колкото и да се влияем от новите, модерните неща и трябва да се запазим и това, което сме наследили. А то никак не е лошо. Не е малко. Защо да се отказваме от него, след като то никак не е лошо. Да, дава богатство на вкуса, на... Така, и най-вече са здравословни храни, приготвени, произведени и приготвени в домашни условия. Произведени вкъщи, сравнително, казвам само сравнително чисто, защото не можем да, си опазим зеленчуците без растителна защита, без препарати, но все пак знаем колко сме сложили. Пазите ли старите сортове на дедите? Да кажем, доматите, от чушките, семена. Да, има хора, които са, нали, специално производители на разсади. Те си поддържат тези сортове. Не всички се произвеждат вкъщи, всеки трябва да има условия да произведе разсада. Но доколкото ни е възможно, пазим, сушим си семена и... Така, значи имаме за още веднъж. Добре. Бързо става. Бързо става, стига да сме подготвили продуктите предварително. На приключване сте, да кажете как ще се изпече. Да. Трябва да я загреем. Печем на около 180-200 градуса. Колко време? Ами пак зависи от фурната.
За половин час ще е готова. След толкова много ястия, които показвате днес в Сушица, да ви попитам и участвате ли в кулинарни фестивали, надпревари, имате ли награди? Участваме, разбира се, да. Тук в Стражица се провежда ежегодно фестивал на житената питка. В съседните села също има, било на Баницата, било на пилешка чорба, на различни... Сега можем да я нарежем, за да излиза парата. И после по-лесно. И после по-лесно ще влезе последния слой заливка. А и по-лесно ще се вадят парчетата. Винаги ли се получава, има ли място, където може да се сгреши? Да кажем за зрителите. Ако, примерно, фурната ни е много силна, може да прегори, а да остане сурова планка. Сурова, да. Ще стане не толкова бухнала. Да, затова казвам на 180 до 200 градуса. Когато се надигне, вече можем да засилим фурната. Изчаква ли се, някъде изсипват върху купички? Да, някъде, но може и без този трик. Да. Тя, ако е достатъчно добре бухнала, няма да спадне. Няма да спадне. Така, стигна ни заливката. Можем да... Дори слагаме. Точно изчислихте. Точно изчислихме, да. Слагаме я във фурната. И следва да изчакаме. Чакаме. Предполагаме, че баницата вече е готова, само така остава е. Да я покажем на зрителите. Готова е. Вадиня, опекла се. И... Изглежда чудесно. Така и трябва. Така и трябва. Сега, понеже, въпреки че беше нарязана, пак се налага да си помогнем с ножчето. Обикновено тази баница може и така да се яде, но още по-хубаво е с лъжичка кисело мляко. Заради лопуша може. Заради лопуша. Ръчето изглежда чудесно. Всичко е наред. Да. Благодаря ви много за рецептите, които показахте днес и за настроението, с което ни заредихте. А вие, уважаеми зрители, ако искате да си приготвите такава баница вкъщи, имайте готовност сега да се запишете необходимите продукти за нея. Лопушник. Лопуш – един буркан от 400 мл консервиран. Кори за баница – един пакет. Яйца – 4 броя. Сирене 200 грама. Сода за хляб половин чайна лъжичка. Лимонена киселина половин чайна лъжичка. Олио половин чайна чаша.
следва да ви разкажа накратко и за Цветница. Църквата отбелязва празника Вход Господен в Йерусалим с тържествена света литургия и освещаване на върбови клонки. След освещаването на върбовите клонки в църквата, вярващите отнасят от тях в дома си. Вярва се, че тези клонки имат силата да предпазят семейството от беди. От клонките се сплита венче и се окичват вратите и портите. Върбовите клонки символизират палмовите, с които е бил посрещнат в Йерусалим Исус Христос. Цветница е ден, свързан с един от най-жизнерадостните момински обичаи. На този ден лазарките се избират комичка или правят така нареченото комичене. Какво представлява то? Лазарувалите мумии отиват на реката и пускат по течението приготвените венчета от върба. Чието венче излезе първо, тази мума става комица. В северозападна България мумите приготвят специални обредни хлябове, кукли, от които отчупват по един залък и с него се комичат. След комиченето всички лазарки отиват в дома на избраната комица, където се слага трапеза. След това лазарките започват да говеят на комицата, т.е. да не й говорят. Обредното говеене продължава до Велик ден. При вечер на Връбница се играе последното лазарско хоро. Разбира се, както на Лазаров ден, така и на Цветница, празничната трапеза е постна. След Благовещение Цветница е вторият голям празник в дните на Великия пост, в който е разрешена консумацията на риба. Приготвя се безместно пролетно меню, съставено от салати, ястия с коприва, спанак, ориз, картофи или пък гъби. Днес, по случай Цветница, ние ще ви зарадваме с една рецепта, която в град Бяла, Русенско, наричат просто цветенца. До мен е госпожа Евдокия Дилянова, която ще ни покаже една много интересна рецепта, наречена е просто цветенца. Нали така? Да. Тие цветенца се правиха на празници. Какви продукти включва тя? Продуктите трябва яйца, щипка сол, щипка хлебна сода и брашно, и водичка. Друго нищо не се слага, като тая рецепта се използва и за домашна ювка се прави със същото тесто и макарина, беленската макарина, която я прочита в цяла България. И мъчно се прави. Трудно се прави, тя е варена. В Бяла се правят много видови баници. Имаме къпана баница, имаме макарина, имаме много долагаш, ето едно време го правяха в пища. Аз нямам търпение наистина да видя как ще се получат тези цветя. Нека да започнете. Започваме първо с яйцата, да разчупим яйцата. Три яйца. Какво количество яйца? Цветенца ще излезе от това тесто? Ами няма да са малко. Сигурно ще има една тава, която да почерпи много хора с нея. Това е сода ли? Хлебна сода, слага се малко. И солчица. Се разбивайте яйцата. Колкото са яйцата, толкова си водичка се слага. Това тесто вероятно не се чака да втаса. Не. Това тесто се разточва като за макарината, листата. И се реже вече който каквито фигурка иска. Обикновено моята майка ги режеше на ромбоиди. И се пържи в много мазнина. Но то не поема мазнина много. Не са мазни. И това е много, особено децата, ние сме чакали, седяхме при майките си, докато се опържат. Тя докато опържи, последното първите се заминават. Много са вкусни. Аз дори правих преди няколко дена на моите деца и много ги хареса. И като защо не си ни правила до сега такива? То е като чипса, само че са по-едри. Откъде е? Идва името ви, защо моето носите име, това име? Моето име, когато през Турската война баба ми се е раждала,
И с тогава са славили, слагали се имена в селото, да няма такова име, защото като има две имена, едното се заминава. Като поверие това. Като поверие това. Умира второто дете в Бяла, е върлувала чума. Старата, пуста Бяла се казва, там са изсилили хората, защото е имало чума. Минават и ни парасета, върви река от пуста Бяла до сегашната Бяла. Къде се намирала пуста Бяла? Към гората. Даже още стоят някои на нашата на къща, дето е била. На дядо ми. Какво разстояние от тук, за да ориентираме? На 5 км. И слагам се вече така. Тогава са се намерили в... Видяли са и антра, че има много вода. И са се преселили всичките от Бяла и са избягали от чумата. И така, моя пра-пра дядо е дошъл от Балкана. Той се загубил прасетата. И като са върнали, им казал, че има много хубава вода по-надолу. Тук не сме надолу от това. И се изселват всичките. И така приключва с чумата. След той Бяла, моята баба, когато се е раждала, било е през Турско. И е бил, в тях е било настанено посолството на руснаците през войната. И като се родила, тя и са чудили какво име да изложат. Чудят се какво няма в селото, че такова име да изложат. И от руснаците, един от началниците, които са били там, им казал, моята жена се казва Евдокия, искам да сложите името Евдокия. И те си помислили, че такова име няма в селото и са кръстили баба ми Евдокия. Оттам произхожда моето име, е руско. И то даже и филм имаш такъв за нашите имена. Филма Евдокия. Много интересна история наистина. Да. И тогава вече са спряли да мрат децата им. И тъй се продължило. В рода си имаме Ермия, Пирпия, такива имена, които в днешно време дори не съществуват. А дали са наследени тези имена на поколенията, по-новите има, да, поколения? Вече има доста евдокини. И в България дори. От другите имена по от другите особени имена няма, никой не ги слага вече. Ермия. Кой ще сложи Ермия или Пирпия? Дяко. И така в нашия род там привършиха тези имена с моите братовчетки. Сега след като замесихме това тесто, може да го разточим на два листа. И ще видите как ще ги изрежем. Интересно е, в Бяла аз съм на 85 години. Да се живе здрава. Така че тия неща ги знам от моите родители. Ние сме от село, аз съм от село, земеделско семейство, които се занимаваш с стокуването, с земеделие. И днешно време? Днешно време вече сме чиновници. А кога Бяла става град? Ами преди 140 години. Вече Бяла е град. Ето така. Ще се разточим сега листа. С много брашно. С доста брашно се точи. Месеца почти твърдо тесто. Това е традиционно тесто, което се слага яйца и се прави не в пост. Младите булки са ги карали да точат, защото по-дебело тесто, да се учат на това тесто да точат. Листа вече е готов. Какво следва? Следва да го нарежим и да е готов за пържене. Нека да видим как ще го нарежете. Може да се нарежи на най-различни фигури. Загряваме олиото в колкото се може по-на високи градуси
и всяко едно го пускаме, като слагаме много олио, за да може да се обръщат и да се пече от двете страни. Когато направим мехурчетата, те се казват вече, че става на цветенца. Нека да видим. Ето как ще ви покажем и как стават. Ето как се завиват, стават на мехурчета. И това са го правили нашите баби, майките ни са, които са предавали от поколение на поколение, което е, има вкуса и на чипса. Това са го правили на празници и най-вече, както казах, и на халвяното заговезне. Когато започват когато постите. Да. Но когато се разплачахме, майка ни правеше и през другите, макар че ние. И тъй, може да опитате, то ни пари вече. А може ли да направите и в друга форма? Може, за да може, видим може, как да се получава. Най-различни форми може да се направи. Например, ето и може да го срежем на по-малки парченца, като му направим една дупчица в средата и то ще се закъдри. И го превием някак си. Аз ще се възползвам от поканата да опитам тези цветенца. Да, опитайте ги. Харесват ли? Много е вкусно. И наистина имат вкуса на чипс. Да. Видяхте, уважаеми зрители, как от тези изрезки от тесто се получиха тези цветенца. Уверявам ви, че вкусът им е наистина много добър и се заслужава да ги приготвите вкъщи. Бъдете готови сега да си запишете рецептата. Цветенца. Необходими продукти. Брашно. Около 1,5 кг. Яйца. 3 броя. Сол. 1 щипка. Сода – 1 щипка. Вода – 1 чайна чаша. Олио – около 100 мл за пържене. Запазване на стародавните фолклорни традиции, съхраняване на културната памет на различните етноси и нации, постигане на приемственост между поколенията. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе. 18-то издание на фестивала ще се проведе от 22 до 26 юни 2022 година в Китен и Царево, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Заповядайте! 29 юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви! Класни и завладяващи изпълнения. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Рубриката Етнонаходка присъства във всяко издание на фолклорна трапеза. Ето защо и днес ще отделим време за нея. Следва да видите как в град Ихтиман се празнува Лазаров ден. Ще видим обичая, пресъздаден на стената на Балканския шампионат по фолклор, ежегодно провеждан в град Хисаря. Лазарице, нали знаеш, че днеска момите се събират и обикалят по къщите? За този празник те се готват още от среднопостна неделя. Нали знаеш, това е третата неделя на Великденския пост. За песните и танците им помага баба ти Василка. Е, оная там от долната улица. На времето тя беше най-убавата лазарка. А сега лазарките се събират у най-големата. Ама тя трябва да е най-порядъчна. Вика ти комица.
и тя почва да ги води по къщите. Еги идват и у нас. Зелен венец, на венеца Лазаре пъстри китки. Вилай, мома, Лазаре, зелен венец, на венеца Лазаре пъстри китки. На венеца Лазаре пъстри китки, пъстри китки Лазаре босилкови. На венеца Лазаре пъстри китки, пъстри китки Лазаре босилкови. Тежки порти отворете, Лазарките посрещнете. Отворете нови порти, да улезе Лазарица, да пошета по дворове. Изпрати ме мама, Лазарка да ходя, с кичица на чело да съм първа в село. С новата премяна да съм все засмяна. Да пея за всички, големи манички, в кошница да събирам, яйца са дари, мама да ги вапса, кака да ги шари. Ние идем да чететим Лазара, здраве радост да дарява в твоя дом. Добре сте ми дошли, Лазарки. Добре сме те заварили, стопанке. На кого да попеем и да поиграем първо в твоя дом? Има ли в твоя дом момче, момиче, снаха или млади моми? Има, има. Всичко има. Ама айде по-напред да ми попеете за най-малкото ми момиче, за Милка. Ладенце се луле, ладенце се луле, на зелено ливаде, на зелено ливаде, не да ми наричате и за големото ми момиче. Малки моми из друм тичат. Хайдете, дебрете! Цветя берат, китки кичат. Хайдете, дебрете! Китките си цвят разтварят. Хайдете, дебрете! И на моми проговарят. Хайдете, дебрете! Берете ни, малки моми. Хайдете, дебрете! Наргени не давайте. Хайдете, дебрете! Ама ние си имаме и Ергенин. Айде, наричайте и за него. Отдало иде юнак на коня, че кой на коня, Иван на коня. Я викайте го, я питайте го, дали е сгоден, дали е оженен. Ако не е сгоден, ако не е оженен, ние ще го сгодим, ние ще го оженим. Ще му дадем Калина. Калина, кажи, аз вземам го. Ягинка, кажи, аз вземам го. Че ми Иван лика с прилика, лика с прилика, пъстрата лика. Ой, Лазаре, Лазаре, тук спряхме за малко. Да ви кажем, че иде червен, весел, великен. Да ви люшнем порцето, да ви стоплим сърцето. Нека яйцето, знак на живота, да твърди благословията за плодородие на тази къща, да е бераклия. Хайде сега да поиграем за здравето на тази къща. Yeah.
тази година се представяте с Лазаров ден, обичая лазаруване. Какво включва той като Ами, Лазарица е наричане за здраве на дома и това се прави от неомъжени момичета. Избира се едно главно момиче, което е комица и той е водачка на цялата група. Аз искам тук да благодаря на водачката на групата, Виктория Иванова, която се справи много добре. А също така искам да благодаря от сърце на хореографа Десислава Иванова, която направи много за този състав и аз и благодаря чрез вас. Какви песни включва Лазарица? За какво наричате? Ние пак наричахме за здраве. Всички песни са свързани с здравето на къщата и на стопаните в тази къща и също така наричаме и за кой ще се омъжат момата или момъка. Материала откъде го издирихте? Материала главно от професор Христо Вакарелски, който е писал много за нашия район и има неиздадени трудове от нашия район и също така и от други изтъкнати етнографии сме взели по-малко, но това, което се отнася до нашия район. Представям ви за начина, по който го представяте на сцената. Беше много интересно. Поздравявам ви и вас, момичета. Справихте се много добре. И до нови срещи. Ще ви очакваме отново. До нови срещи. След рубриката Етнонаходка, сега е време да си кажем довиждане. Факт, неусетно мина времето и на днешната ни среща. Но вие, приятели, бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще празнуваме Велик ден. До среща след 7 дни!